Енак, честита победа. Имахте нужда от един такъв успех. Да, благодаря. Благодаря. Памене е абсолютно много важна победа за нашия отбор. В важен момент, защото знаете, резултати на последно време се получиха. Изгубиха увереност футболистите, така че е много важно за самочувствието на тези момчета, защото аз пак казвам, че те имат потенциал, но ще мине време, докато почнат да изиграят така, както искаме. Добре, заложихте на предимно млади футболисти и сега кажи какво се случва с Еньо Кръстовчев и Милен Лахчев. Еньо е контузен, Милен беше контузен, не е идвал последната седмица, така че аз от тях име не мога да кажа нищо. Чакаме да се възстановят. За това за тях мога да кажа, иначе млади футболисти, така ще е. Така ще е поне за напред. Искаме така да вкарваме и някои от старшите, защото и те се представят добре. Нали, които заслужават, разбира се. Мисля, че момчетата, които днеска взеха участие, се справиха. Издържаха на напрежението и поздравявам ви. Дюгански? И той е контузен. Оплака се от болки в коляното и реших да не го взимам групата, защото все пак на млади момчета имахме млади момчета, които могаха да попълнат групата. Така, подочу се, че може да не разчитате повече и на Лахчев, и на Кръстовчев. Това ще го решим за бъдеще, ще видим. Така, нищо не мога да кажа сега на първо време. Утре мисля, че се събере управите съвет, за да видим стратегията за напред, за клуба каква ще е. Дали само на млади се разчита, дали и опитни футболисти, така че нищо не мога, сега само си гадаем. Иначе какво променихте след 2-3 лоши резултата, сега победа, сигурно нещо имало в тактика ли, в подредба на играчи, в нещо друго? Значи, да ти кажа честно, точно в днешния матч в тактика нищо не промени. Малко имаше промяна, да си го запазя за себе си, който е, разбира, е видял, но тук е психологически момент, така че се опитахме малко да отърсим момчето от това напрежение. Днес им казах, че аз отговарям. Ако загубиме, аз заставам смело и няма да се скрия от нищо. Момчетата не исках да ги натоварам с това на всяка цена, защото аз съм играл по мое време, съм играл на всяка цена и знам колко тежи това нещо. Особено на тех, когато са в тая крехка възраст и направо ги прекършва и ги убива. Така че аз им казах да не играят за себе си, а на всяка цена, да играят за себе си, за отбора, да си помагат помежду си, да се радват на играта. Мисля, че на определени моменти се получи, въпреки че имаше напрежението, го имаше, всички го видяхме, но все пак много е важно, че победиха, така да добият увереност, че могат да се справят в такива тежки мачове. Благодаря.